Хайде го запиша, милички. Милия Госю, Госю, Госька. След малка поживка. Трябва да, Госька. Виж какъв е красавец, той е красавец. И той е пухкав. Той е изяч. Там някакъв орден, нещо. Да. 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 Ох, лапички, ето пръстчета, лапички. Ма това е пръстчетата, ето ги пръстчетата. Прекрасните пръстчета. Лапички. Лапички. Гусю, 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 гусю. Гусю, какъв си ми Гусю. Ма ти си ми лапичка. Гусько, Гусько. Слушано няма кой да я чисти. Милата мать. Тя си няма представа колко са пораснали. Милата мать, какви големи котите са станали нейните рижонки. Те понаедрях от тогава да понаедрях. Ох, муцунка. Понаедрях. Кика мучик. Сицки. Коська. Между това е като някакво бебе, погледни. Тук не мога да видиш физиономията. Коси. Как върху опашката се се... Нали? Мижинко върху опашката си. Той си е сложил главичката му цунката върху опашката. Нищо си е сложил муцунката върху опашката и всичко е преграно.